Видео ще открадна Коледата в Fortnite, като убия дядо Коледа. Ще се превърна в неговия враг номер 1, демоничното чудовище Крампус. Това видео ще приключи само тогава, когато открия сержант Уинтър и неговия камион и ги елиминирам. Дядо Коледа, ела при мен сега. Ето го! Ето го, дядо Коледа! Оне! Оне! Остав! Ще го убия! Ще го убия! А за всеки кил, който направя до тогава вие, ще печелите по 200 V-Bucks. Гледайте до края, за да разберете каква ще бъде финалната сума за този коледен Fortnite giveaway. За да участвате, трябва да се абонирате за канала, да харесате видеото и да напишете коментар под клипа. И приятели, видеото е време да започне. Нямам търпение. Както виждате, съм в Item Shop-а, защото за да убием дядо Коледа, трябва да си изберем правилния скин. Най-правилният скин във Fortnite в момента се нарича Крампус. Това, хора, е коледното чудовище Крампус, който е врагът на дядо Коледа. Както виждате, тук пише Антиклаус. Това буквално е най-големия враг на дядо Коледа. Крампус е буквално противоположния образ на дядо Коледа. И сега ще си купя този скин. Както виждате, имам 5300 V-Bucks. Скина струва 2000 V-Bucks. И освен това, ще си купя този мега як глайдер за Крампус. Някакъв демон Елен. Той е 1200 V-Bucks и е епик глайдер. И разбира се, за да попълниме аутфита и целият бъндъл, ще си взема и тази демонична кирка. Всички тези 3 айтема ще ми струват 4000 V-Bucks, хора. Но наистина искам да изглеждам възможно най-добре, когато елиминираме дядо Коледа. Но, преди да си купя каквото и да било от Item Shop-а, разбира се, отиваме на Supporta Creator и ще напишеме кода на Анди във Fortnite. Анди, _Plays, _Games. Вече имаме Andy Plays Games Supporta Creator код, така че Анди, братле, ще те подкрепя с тази покупка на този скин. Предлагам ви да си купим Крампус, хора. 1, 2, 3. Purchase Items. Готово! Вече имаме Крампус скина! Вижте очите му. Той буквално изглежда като дявола с коледен костюм. Погледнете го, хора. Леле, нямам търпение. Просто започнем играта, да правиме килове и... Знаете, това видео приключва, когато елиминираме дядо Коледа или сержант Уинтър. Сега си купуваме и демоничния глайдер Елен. Purchase. Бам! И тази мега рядка кирка. Бам! Purchase. Между другото, преди да започнем с играта и нашата мисия да елиминираме дядо Коледа, какво ще кажете да се възползваме от него, като отидеме тук в неговото коледно селце и да отворим 2 подаръка. О, дядо Коледа, здрасти! Преди да те убия, ще ти взема подаръците, да. Шейк, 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 шейк. Отваряме подаръка и... Падна ни се лоудинг скрин на сержант Уинтър с неговия камион, а именно него трябва да намериме и да го елиминираме. Това е знак, хора. Шейк, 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 шейк. О! Падна ни се нов контрейл, който е перфектен за Крампус. Погледнете колко е демоничен. Аз мисля, че не геймър заедно с Крампус е време да започне игра. Бам! Плей! Напомням ви, че за всеки кил ще получавате V-Bucks на giveaway, а видеото приключва, когато убием дядо Коледа и откраднем Коледата във Fortnite. О, ето го новия лоудинг скрин. Сержант Уинтър по-често мога да го откриеме тук в снежния баям, в снежните градове. Ето тук искам да скоча на Shift и Shaft. Скачаме! Крампус изглежда брутално. Виждам ли го дядо Коледа, хора? Все още не го виждам никъде. Добре, трябва обаче... Оле, вижте глайдера! Вижте глайдера колко уникално изглежда. Опа, чест, взимаме чест и... Снайпер! Yes! Снайпер! Обожавам снайпери! Обожавам снайпери! Защото съм нуб и не мога да играя отблизко и предпочитам да ги гърма отдалече. О, чест! Майко, лилав снайпер ли е това? И взехме лилав снайпер! Сега трябва да намерим някой да го убием.
Качвам се в това червено автомобилче и отивам да търся сержант Уинтър. Той сержант Уинтър трябва да е по улицата с камиона си, така че ние тръгваме по улицата, хора. И се надявам да го намерим някъде през това време. Се надявам да направи някой кил, за да може да има V-Bucks за вас. Мисля да се кача горе на този хълм и да видя дали ме убия някой. Вижте, чува се, че някой гърми. И... Стоп! О, ето там има някой. О! Някой ме стреля! Откъде ме стреляте, бе? О! Мале за малко да убия някой! Не! Някой го уби вместо мене! Мале, как ми открадна кила? Някаква гадина ми открадна кила. Играта е много напрегната. Добре, качвам се обратно в Ферарито и слизам надолу. Паднах! Не! Качвай се обратно! Между другото, не трябва да забравяме, че търсиме дядо Коледа. Търся дядо Коледа, хора. Тръгвам обратно по улицата. О, не! Зоната идва! Зоната! Данка, бързо! Тръгваме. Бързо, Дане! Бягай! Бързо през реката, Крампус! О, не, някой ме стреля! Погледнете колко яко изглежда коледната Fortnite. Трябва да се кача някъде на високо и да ги отнеса с снайпера. Мисля, че тук е добро място за мене. Чувам нещо. О, не. Марш! Убих някакъв вълк. Останали са 24 души. Как е възможно това? Как още съм жив? Аз съм не геймър. Само, че нямам нито един кил. Добре, искам да направя кил. Трябва ми кил. Хора, оставете по един лайк за късмет в моята мисия. Искам да направя кил. Не искам да бъда абсолютния нуб. Искам да убия някой и аз, бе. О! Май там имаше някой. Май видях някой. О, не. Бягай, Дани! Хора, фърлям се! О, не, там имаше някой, който искаше да ме убие. О! Мале, взех му много! Хора, трябва да го убия това. Трябва да го убия! Yes! Убих го! Първи кил! Убих го! Убих го, хора! О, мага, не геймър прави кил! Това не е нормално! Оле, майко, толкова съм горд със себе си, остават 10 души! Хора, първи кил и разбира се, V-Bucks към giveaway-а! Оле, майко, толкова съм горд със себе си, остават 10 души! Хора, първи кил и разбира се, V-Bucks към giveaway-а! Той ми взе само 2 кръв! О, не! Къде е то, дет ме стреля? Има някой, който ме стреля. О, не! Има някой на кулата! Данка, бегай! О, мага! Хора, някой ме стреля оттам. Мале, останали са 7 души. Там има някой. Там има някой, хора. О, ето ги! О, оцелих го! 95 му взех! Мале, аз съм много добър със снайпера, бе! Сега ще го убия! О, там има някой! Виждам човек. Убих го! Със снайпера го убих! Видяхте ли откъде го елиминирах? Аз съм уникален. 2 кила имам, хора. Между другото, това е първото Fortnite видео в канала Не Геймър, хора. Ето го. Виждам един там. Мале, взех му 95. Още 95. Давай, не! Не! На второ място съм! Мале, за малко щях да го убия и той бяга на 5 кръв! На 5 кръв го бях оставил. Леле, ако бях направил Victory Royale, това щеше да е уникално. Обаче много се гордея със себе си, много се радвам. Все пак аз съм не геймър, хора. Между другото, приятели, искам още сега в този момент да ми напишете долу в коментарите, ако вие спечелите giveaway на V-Bucks, кой скин бихте искали да си купите? Кой скин в момента искате да си купите за Коледа от Item Shop-а? Още сега просто напишете в коментар. Например, искам да си купя Крампус или Сержант Уинтър или някой друг скин, не знам. Напомням ви, че за да участвате в giveaway трябва да напишете коментар, да харесате това видео и да се абонирате за Не Геймър с кампанката. Това са трите условия, супер прости и лесни. А сега хайде да продължаваме играта. Ето ни пак сме с батъл бушчето. Добре, мисля да каснеме на тази бензиностанция. Мале, чувате ли, Елена, как между другото тропа с копита? Аз взема нещо, трябва ми оръжие.
И взимаме някакво Ламборгини. И тръгваме да търсиме отново дядо Коледа по пътищата. И през това време, разбира се, ще правиме килове. О, не, няма гориво! И изкачаме. Още един снайпер. О, не, о, не. Опа. Бой! Стане! Yes! Убих го! Идва още някой. Опа, ето го. Бой! Стреляй! Стреляй, Данка! Стреляй! Yes! Втори кил! Втори кил! Олеле, майко! Взимаме това и бягаме! Бегай с бъгито, Данка! Остават 33 души, вече имам 2 кила. Но къде е дядо Коледа? Защо не мога го намериме никъде? Това видео няма да свърши, ако не убиеме дядо Коледа. Ей, мога взема. Ето тук по зиплайна да се пусна. Давай, Данка, пускай се по зиплайна и... Бам! Бързо в зоната. Нямам патрони за снайпера. Хора, ще дойда тук да взема някакви патрони. Може да има патрони за снайпер. О, не! О, не! Стреляй! Не! Участвайте в гивауея за V-бъксовете и в тази игра направихме 2 кила, мисля. V-бъксовете се трупат, така че участвайте в гивауея. Лайк, сабскрайб за NeGamer и коментирайте кой скин бихте искали да си купите, ако спечелите V-бъксовете. В момента в Item Shop има наистина брутални скинове. Все още има Spider-Man и Zendaya, а Крампус и този коледен скин наистина са уникални. Този скин, между другото, е брутално як, също много ме кефи. Можете да си поръчате нещо от Item Shop, като използвате съпорта креатора на Анди, Andy_Plays_Games. По този начин ни подкрепяте супер много и сме ви много благодарни, хора. Почваме, хора, маркирах си на картата, скачаме в центъра на картата и ще се биеме до смърт. Сега е нашия момент да се докажеме. Ние сме врагът на дядо Коледа. Ние ще откраднеме Коледата в Fortnite. Ей, къде си, бе? Я да се огледам, бе. Не го ли виждам някъде той автобус, бе? Ето тук има чест. Виждам златен чест. Надолу слизам. Ооо, как се плъзгам с този скин, брутален е. О, там чувам някой. Опа, двама се стрелят. Някаква яка пуцня има там. Там става някакъв екшън. И ние отиваме да станем част от него. Добре, ще се пусна по този зиплайн. Ето, там има някой. Сега ще го убия, давай, Дънка, давай да скачи. О, елиминирах го! Сега ще елиминирам и другия, ще се опитам. Yes! Втори кил! То се опита да ме изненада в гръб, обаче го изкъртих. 15 minutes later. Останахме само аз и още някой. Хора. Ето го, там е, хора. Той в момента не ме вижда. Само трябва да ми излезе и да го снайперирам. По-близо до Victory Royale не съм бил. Хора. Имам реален шанс. Съм втори, бе! Ама аз не мога да строя. Това ми е най-големия проблем. Просто съм не геймър и не мога да строя. A few moments later. Пускам турбото, че го намеря по-бързо. Подарък! Той е тука! Нататък е, това е следа. Дядо Коледа трябва да е тука. Оставил е подарък. Давай бързо, Данка! Това е коледното ми желание, да отрепам дядо Коледа. Гати откачения на NeGamer. О, с този камион ще фанеме дядо Коледа. С един камион ще гониме друг. О, не, там има някакъв. Се опитам да го блъсна. О! Елиминирах го! Буквално го смазах с камиона. Направо го премазах с камиона, хора. Това въобще не разбрат къде му дойде. Това пикапче да го вземем ли?
О не, някой ме пуца. Я да дойда да те сгаза, бе, къде си, бе? А да те сгаза, къде си? Ето го. Елиминирахме втори, като го сгазих! Спайдърмен с мрежата, пляс, и аз бам! Го смазах, направо го щупих. Опа. О! Сгазих още някой, ама не можах да го убия. Хора, ще се изстрелям. Хора, ще го убия то! Yes! Елиминирах го! 3 кила! Не! Мале, 3 кила! След като толкова дълго време не успях да намеря дядо Коледа, реших да прочета как да го открия и се оказа, че той обикаля с камиона си около Long Jam Lumber Yard. Неговата работилница в северозападната част на картата. Автобуса буквално минава през работилницата на дядо Коледа. Трябва да скачам. Скачаме, не знам какъв беше този късмет. Буквално ще кацнем в работилницата на дядо Коледа. О, супер! Yes, много мощно оръжие. И това е супер. Зелено и синьо. Екстра. Добре, много бързо трябва да си намеря кола от някъде и да отиваме по улицата около работилницата на дядо Коледа и да го намерим. Дядо Коледа, ела при мен сега. Ето го, дядо Коледа! Това е автобуса му! Чакайте сега как да спра пред него! Дани, качвай се! Хоп! Качих се! Хора! Ето го сержант Уинтър! В момента съм се качил на неговия автобус! Трябва да елиминирам шофьорите! Не! Стоп! Трябва да им бия по един хедшот! Бам! Убивам ги! О не! Какво става? Ще го убия! Не! Избяга ми! Тръгна в тази посока, ще го гониме! Давай, Данка, с пикапа, момче! Давай с пикапа! Направо му гръмнах шофьорите, обаче той с някакси успя да оцелее. Където му го камиона! Даже остави подарък. О, не! Тук има и някакъв друг камион. Тук бързи и яростни Крампус срещу дядо Коледа, да видим кой ще оцелее. Ето сега ще спра пред него. Ще се опитам да спра пред него, хора. Слизам и се качвам на камиона. Давай, бе! О, бате. Аз съм пълен идиот, бате. Тъй като аз изглежда съм прекалено слаб, за да убия дядо Коледа, ще извикам подкрепление. Анди! Добре, сега Крампус, съвръгът на дядо Коледа отива да убие него и всичките му джуджета. Атака! Давай, Анди! Ето го! Спирай пред него! Качвай се върху капака. Давай, изкърпваш ги. Право, почват да те бият, това е сержанта. Скри се, Анди. Уби го това. Право. Убили дядо Коледа. Не. Добре, със снайпера се опитай. Можеш и със снайпера. Давай, Анди, ще убием дядо Коледа! Ще го убиеш! Давай, снайпера! Откраднахме Коледата! Финалната сума за гилуея на V-Bucks е 1800 V-Bucks за 9 кила. А сега въобще не се чуди какво да гледаш